Yeah.
ще получим най-високите бележки. Не ме е страх от нищо, вече не вярваш ли с мен, ела? Живея доста надалеч, но спазвам всички правила. Сутрин вечер возя се в градския транспорт. Свикнах вече даже да съм на колон. Да се пазя от вратите, никога по тях да не вися. И на 4 са ми очите, щом като автобуса прекуся. Всеки мен ме уважава и за пример често дава. Право да си кажа, най-обичам плаж. Няма кой да ме изпитва и постави твоето. На друго ще си кажа, щом напусна плажа, вече си мъще. Че през този век човек, без фантазия и въображение, с интензивното движение, забележда на спазва правилата, ще намажи на колите колелата. И да реши навънка, това си мъчете очите. По цял ден баба мама. А нашите очите на пъти ги отвори, но те всичко ни показва без много да говорим. Първо правило помни,